се запознаем. Аз съм учител на Академия. Здравейте! Много се радвам да се запознаем. Казвам се Младена Германова и съм специалист по история и гражданско образование. Вярвам, че тръгвайки по пътя на знанието, всеки трябва да знае, че това е едно приключение, защото да учиш, това означава и да се забавляваш, а трупането на нови знания би могло да стане чрез нови креативни техники и повече игрови методи. Самата аз разработвам отдавна тимбилдинг игри за сплотяване на екипи и също така изграждам техники за отключване на креативността. Имам също така опит като журналист, защото дълги години съм практикувала тази професия. Изкарала съм доста курсове по медийна грамотност и днес помагам на младежите да я развиват и също така да се опитват да стават млади и репортери и водещи, като работим в училищния вестник или училищната телевизия. Искам да ви кажа също така, че когато се опитваме да натрупаме нови знания и умения, винаги трябва да тръгнем с нагласата, че това е нещо лесно и не бива да използваме думи като страх, не мога, не, напротив, а само думи мога, знам и ще се справя. Ще се радвам да работим и да учим, забавлявайки се заедно.